най-наближаващите, най-хубави и светли празници. Ние, децата от група Барбарони, ви поздравявам с нашето тържество Коледарство. Нека през цялата нова година домовете и душите ви да са пълни с любов, щастие и разбирателство. Бъдете здрави и благословени. Приятно гледане! Како сике, ела да те питам нещо. Ами питай. Не обичам како сике да се бъркам в чужди работи. Ама оня ден гледам тана пакучки на Тин, пак при доктора. Цяла година зъби прави. То на всички дупки да имаше до сега щеше да ги е оправила. И аз не съм от тия, дето се интересуват. Пък и не ми е работа. Ама с нощи, като си събирах прането, изведнъж топур паднаха 3 керемиди от портата на Пен. Питам я аз, крадец ли ти влезе в къщата, а тя ми отвърна, че котарак бил прескочил. Знам го аз този котарак, дето има една котка и 2 готенца и работи в парламента. Како сике, една булка си доведохме, Господа ни е напълна. Се е болна, се лежи, а като станеш яжа половинта в баница. Не случи нашия син. Не се ядосвай съседке. Добре, че батко Боно беше умен на времето да се ожени за теб. Викаха му хората, че си черна, че си лоша, че зъбите ти били редки, че накуцваш, ама голяма работа. Да не би да тичаш из кухнята. Я, хайде, аз ще си отивам, че оставих Боба на печката. Весела Коледа при нас долетя, нови вести донесени тя. Книжки, играчки, пъстри сурвачки, тетрадки, лакомства, сладки, залагалка, ледена пързалка. Весела Коледа, добре ни дошла, готови за полет, орлови крила, да сме умели дружи.
мужни и смели, със здраве в труд, забави сме сити, волни и честити. С нас на забавите песени спей. Абре, Стояне, тебе май само забавите интересуват. Дюмано, искам да си кажа, че ти май въобще не си в час живота, който хората водят в града. Ами просвети ме тогава. На вечерята на този прекрасен празник Коледа взех вярно решение за собственото си развитие. Отивам в града, оттам в кръчмата и... Абре, Стояне, ти доколко сте в кръчмата с нощи? Чуй ме, Дюмано, вече не ми се сади, не ми се копа. Утре рано пащам вака и право в града. Нашето село по село вече не струва пукната пара. Бизнес, Дюмано, бизнес. Там ще намериш предходя нощен бар. Стига вълнува, стига сънува, кръчмата пак си пинал май. Казва, че на Коледа небето се отваря и всичко, което си пожелаеш, се сбъдва. Стояне, добре, че децата ти са свестни и останаха да живеят с мама и тате на село, поне да научат някои традиционни семейни празници. Цялото семейство се забира на тържествена вечеря и ние трябва да отидем. И сладички. Хайде да отидем на гости при нашето семейство и заедно да професор Коледа. Хайде да вървим! Добре дошли. Хайде, сядайте, разполагайте се, приятно ни е да ви посрещнем. Бабо, дядо, добър вечер, просто нади на софата. Вечерта също Коледа, когато цялото семейство се събира на тържествена вечеря, гостите трябва да ще начетем пред 5, 7, 9 или 11. Все позни астия, боб, царевица, пълнени чушки, жито, орех и ушав и най-важно питка с пара. Ще си похапнем, докато дойдат коледарите. Хайде, почерпете се. А коледарите скоро ли ще дойдат? Не знам, но щом чувам песента им, значи вече се отдохли пред нашата къста. А кога ще запалим бъдника? Ей, сега ще попадим в къщата, ще го запалим, че добри през цялата нощ. И аз съм чувала за бъдника. То е едно специално отцветено дълго лекрушево дърво. С него най-възрастния мъж в къщата запава брак и огън. Той трябва да гори през цялата нощ, за да е топло в домовете ни през цялата година. Така семейството слънка до коледното утро. Точно така на този хубав огън му приляга хубава песен. Звън камбане лети, мрака ангел бял лети, със звезда, че в нощта е дошъл Божи син, да спаси света от свой грях. С хляб и вино и тъмняк, и с молитва в храм, с благослов за любов, за живот, мили Бог. Идва Той сега във всеки дом. Зрели
свят. За човека ще брат, ще живеят всички в мир и любов. Ще живеят всички в мир и любов. Бог ще слезе в твоя съд и във сняг, и в сълзи, ти бъде попази, като звезден лъч за цял живот. Гледай на света, интересната звезда, и в нашите сърца смея дойде любовта. И човек на този свят, за човека ще брат, ще живеят всички в мир и любов. Ще живеят всички в мир и любов. Да е благословена земята ни, да ражда повече жито, да е пълна къщата ни и да няма беди и неволи. Нека всички в тази къща да са живи и здрави. Амин! Амин! Ето ще разчупя коледната пита, че парата в нея сребърна е скрита. Всеки да я търси, никой да не се мръщи, защото баба е скрила още късмети в питата. Първото парче се слага пред иконата на Богородица, другата част се раздава помежду ни. Нека да видим какви късмети има питата. На мен ми се пада възпитанието. Може да попитам до каква възраст продължава този процес. Не, на мен ми се пада мързела. Ама че късмет, на мене ми се пада късмет. Значи всички желания ще ми се сбъднат, и може нощния бар, който отворих, да се пълни 365 пъти в година. На нас не се бара къщата, ще го чистим и подредим. У мене парата ще печеля тази година. Мили бабини внучета, баба знае, че ходите на детска градина, а дали госпожата ви е научила да танцувате?
изглед на човече. Бабо, дядо, защо е Коледа и защо се казва така и какво се е случило в тази нощ? Мили деца, чуйте тази приказка. В едно далечно царство, една далечна страна, наречена Палестина, живеели бедният дърводелец Йосиф и жена му Мария. Бог избрал нея да стане майка на Божия син Исус Христос, защото била много скромна и много добра. Един ден царят на тази страна заповядал да бъдат преброени жителите на страната. Затова Мария и Йосиф тръгнали към своя роден град Витлеем. Те се приютили край една пещера край града, в нея овчари прибрали стадата си. Там сред кротките животни същата нощ Мария родила момченце, което нарекли Исус. Повила бебето и го сложила върху меката слама надалеч от града. Овчари пазали стадата си и изведнъж забелязали на небето една голяма ярка звезда, по-силна от всички. Витлеемската звезда. Неочаквано пред тях се явил ангел небесен и рекал: нося ви радостна вест, днес Спасител се роди. Бог го прати на земята, за да бъдем по-добри и хората да бъдат братя. Ще намерите младенеца да лежи в една ясла в пещерата. От първата свята нощ съществуват и обичаят хората да си правят подаръци на Коледа, както тримата мъдреци понесли своите дарове на бебето Исус. Тръгнаха коледари да намерят млада Бога, крашни песни да му пеят, ивенто да му славят. Ой, Коледо, мой Коледо, песни шум по улиците се чуват, китни млади коледари, гости ходят, гости се посрещат. Stani mi, stani, nine, Gospodine, će ti dat dobri gosti. Stani mi, stani, nine, Gospodine, dobri gosti koledari. Stani mi, nine, Gospodine, će ti nosim dobri vesti. Stani mi, nine, Gospodine, ovce ti se objasnili. Stani mi, nine, Gospodine, koliko zdravec na planina. Stani mi, nine, Gospodine, toliko zdrave na kasešta. Stani mi, nine, stari Gospodine. Stani, stani, stopani, порти отвори, че ти идват бормунци, те коледарски и ти носят хабер, добър хабер коледарски. Празника на крак ме свари, Боже, колко се вълнувам, тръгвам, аз да коледувам. Свята нощ навън прегръща, звездна жар не бе разгаря. Буна чака всяка къща и пред нас врата отваря. Стопани да сте живи, да сте здрави, до година гламина. Много сте пътували, много сте дръмували. Тръгнали сме чако с нощи, тези дълги и тъмни нощи. Да ви търсим кой къде и да ви носим добри вести. Колкото звезди по небето, толкова здраве в този дом. Кажете дружина амин. Амин! Давай, вид, превид, сям, пресям, богат вид. Лево с кратката ми. Заваж дружина. Наред. Колкото зрънца у него, толкова здраве в тази къща. Кажете дружина амин. Амин!
Дойдохме. Дойдохме тъмна нощ. Пред ранни двори се спряхме на този наш стопанин. Благословен да бъде този дом. Кажете, дружина, амин. Амин! Хайде, дружина, да тръгваме, че ни чака път. Куцък, куцък, Коледо. Айде, идем, Коледо. Горица, Коледо, зелена, Коледо. Куцък, куцък, Коледо. Да посрещнем Коледо. Добри гости, Коледо, поедари Коледо. Така е, на нас всички ни се стоплиха сърцата. Сега е време всички да си починем, че си подребнем, докато забие камбана. Ставайте, утрото настъпи. Вече е Коледа, весела Коледа, весела Коледа. Коледа, Коледа, бият камбани, веят звездички. Коледа, Коледа, искаме щастие и радост на всички. Коледа, Коледа, светли надежди има в сърцата. Коледа, Коледа, мир и добро да цари на земята. Коледа, Коледа, бият камбани, греят свещички. Коледа, Коледа, искаме щастие и радост на всички. Коледа, Коледа, светли надежди има в сърцата. Коледа, Коледа, мир и добро да цари на земята. Весела Коледа, радост на всички.